Да, Бъкшот рулет. Игра, която стана доста известна в интернет. Обаче, тъй като моят компютър е скапан, ще играя на Roblox версията. Българ рулет, или не знам дали така се произнася точно. Но като цяло е тотално същата. Тук е просто приказва, знам, че никой не го интересува. Има 3 рунда. Това са като патроните. Нали? Един истински, 3 фалшиви. Така. Ето го и TNT-то, което ще гърми. Ако натиснем грешното. Така. Нашрете. Ся. Шансът е минимален, затова давам аз. Да. Да, както казах, шансът е минимален. Нали? Карай. Да, това е ясно всяко ще се случи. Дъръбъра. О мага. Така. Един истински и 2 фалшиви. Аз ще викам патрони. Но те са, нали, ръчки, просто патрони ми е по-лесно. Стига бе! Добре, сега като натисна този бутон, се премества на неговото TNT. И ако аз греша, той умира. Така. Да. Дам това. Разгеле! То остана да сгреша. Да бе, т.е. да нацеля фалшиво. Така, 3 истински и 2 фалшиви. Един вид той се самоуби, между другото. Втори рунд. Празни приказки да ръбъра. Тук получаваме работи, items. 2 айтема имаме. 2 работи. Белезници и бира. Всичко е като в играта. Белезниците са 2 опита. А бирата... не знам какво е. Така. Бира. Allows you to pull ever without any risk. Значи, когато изпиеме бирата и примерно да натиснем такова, дето нали ще гръмне, реално ние като изпием бирата, то няма да гръмне. Никакъв риск. Така. То го пише и на екрана. Добре, сега... Обаче... Аз не видях колко са... тия. Колко са истинските и колко са фалшивите. Ми карай сега. Айде, така и така. Рандъм давам. Дай сега ще е фейк. Много е странно, че в това видео късмета ми се усмихва. Ай. Пак рандъм. Сега ще гръмне. Яко. Да. Как не? Сега ще гръмна. То е ясно. Леле, мале, колко се сплаших. Добре, аз съм с 3 живота. Той ме с 4? Не видях. Така, пак 2 етина взимаме. Имаме 2 бири, 1 лупа и едни белезници. Едно фалшиво, едно истинско. Рискът е 50 на 50 като цяло работата. Да, една бира. Направих грешка. Гадо се ми, сега си такова последствията. Аре. Да. Така, пак 2 работи, лупа, чук. Чука, между другото, бие двоен демидж.
Както при ножовката в Бъкшот рулет. То кончесна? Гад. Сега. Давам на лупичката и това. Да го видим. Чисто е. Чисто е. Натискам си го. Така. Това сега. Аха. Така правим се. Гледай сега какво става. Чука това. Айде. Взех му 2 живота. Опа. Боснах някаква играчка тук. Тъй сега, пак 2 айтима. Трябва някой да ме поправи, ако го казвам грешно. Но мисля, че го казвам грешно. Добре, един истински, 2 фалшиви. Шансът е малък. Аха. Да. Would you look at that? Да. Погледнах го, ама нямам лупа. Имам да ама... Да, браво. Как не? Вей, колко се оплаших. Да, аз с 1 живот, той с 3. Аре, моля ти се. На мен ми трябва някакъв медкит. Те другите са фалшиви, какъв е смисъл? Аз ли играя зле или играта е нагласена? Добре, имам... тук ще се погледам. Давам на лупата. Че е първото е. Така... Даваме и това. Чисто е, значи противоположното. Така... Опа. Аре, бе. В. БСК. И сега давам на чука. Така. И сега би трябвало да сме на еднакъв живот. Тъй. Ей! Имам малко шанс. Така, белезници и медкит. Ха. Добре. Щом това е фалшиво. Значи има още 2 фалшиви и 1 истинско. Голям е шанса да го оцели. За това, че ще си върна 1 живот. Но ли използвам и други? Не съм сигурен, искам да го върна. Искам да го върна. Мили господи, прости ме. Така. И ще използвам лупата. Аре. Или пък. Аре, като останат 2, пък сега ще ползвам 1 бира. Не! Толкова ли може да съм тъп? Толкова ли може да съм тъп? Try again. Добре, още 1 игра и видеото ще свърши. Така. Дърбъра, 2 чадъра, 2 ниво. Тъй. 2 айтема. Цел айтемс. Така. Лупа и бира. Лупата не ми трябва. Не, всъщност. Ще ползвам бирата. Натискам някой рандом. Сега ще оцеля фейк. Това не знам какво беше, да се смях. Не знам. Другото е фалшиво, тъй че няма какво да се притеснявам. И останах с 3 хелта, ние с 4 мисля. Да. Да. Какъв е шанса? Дано ми се падне чук. Да.
Да, прекрасни работи ми се паднаха. Добре, 2 истински има. Останалите са фейк. Сега, взим си един живот. Кой ми пише? Така, дам това. Трябва да запомня, че там винаги е такова. Дам така. Да кажем това, не знам. Не! Пак забравих да натисна смотания бутон. Добре, натискам този път бутона и в момента ще е фейк. Айде на бас! Много честна игра. Не, всъщност аз съм тъп. Тя играта си е напълно честна. Всеки си има шанс. Ами, аз целих двата, тъй че другите са фейк. Оф. Батерията ми пада. Така, взем си един медкит. Това е. Браво! А мисля, че в бъкшот рулет беше с цигари. Да пушиш цигари. Да, взем си бирата. Давам това в средата. Тая игра ще стане инфинитив. Не. Така ли беше? Безкрайност. Нямам представа. Това пак би бюро. Да. И сега аз, какво да правя? Добре. Това е такова. Натискам си го. Нищо не ми направи. Хубаво. Оп. Оп. Дано. Вече сме май с еднакъв шанс. Трябва да видя и той колко работи има. Така. Аз имам 3, той. Аха. Той си ги складира. Той, тя, то. То вече ще е то. Пак неговия шанс по-голям, защото има 8000 белезници, чукове и един медкит. Това е фейк. Така. Така. Ми лупичката ще имат. Какъв е шанса? Сега на цел. Между другото, в средата доста често е. Добре, значи това ще го натискам за мене си. Така. Много интересно. Какво ти е интересно? Че ще ме гръмнеш? Наистина е интересно. Ще извадиш пари. Да. Прекрасно. А чай сега. Те колко бяха? 2. Да. Сега ще се гръмна слава. Колко интересно. Сериозно? Браво, моето дете. Че сега знам, съм някаква грешка. Сега не гръмна. Колко яко! Много яко!
Много ми харесвам да гърмя хора. Много е яко. Гръмни себе си, гръмни себе си, гръмни себе си. Спечелих и втори рунд. Сега минаваме към трети. Така, трети рунд. Той би трябвало да е най-труден и ще получавам по 4 айтема на... Да. Пак не знам дали го произнасям правилно. Ето 4 items. Трябва да сложа просто някакъв мим на екрана. Това нещо, това полза ми е. И пак не видях колко са фалшивите. Уникален съм. Пия бира. Просто не мога да разбера цигари и бира с... не цигари ми... Да, цигарите с какво помагат. Сега ще кажа колко интересно. Не. Would you look at that? Не погледнах. Гледах си газа. Да. Умрях. Не. Ох. Аз мисля, че съм с животите от миналата игра. Така. Да кажем това. Nike. Excuse me. My French is very good. Тъй. И... Бам. Много яко. Така. Вече имам 4 неща. Едно истинско. Да, как пак не? Пак е такова тая играчка. Само дрънка. Готово, няма я. Лупа ли ползата? Аз не видях. Занимах се с едно магаре. Така. Какво да ползвам? Ще ползвам това. Дали си макс на живота? Що пък не? Така, ще игра по най-тъпия начин. Ще ползвам това. И то няма гръмне. Бирата. Тъй. Аз изхабих всичките неща. Аз пак съм с 6. Така. Не, аз имам още един. Да. Да. Също много... Добре. Тъй. Ще ползвам лупата и ще дам на това в средата. Стига де! Добре, при условие, че се знае, че не е истинско, защо се прави това дън? Безсмислено е като си ползва лупа. Нали да го правят като го даш на рандъм. Дали поема този риск? Не. Еминемс. Нарочно не ползвах чука, защото може и да е фейк. Пък не мисля даже цял чук за това. Свиди ми се все пак. Не си ли, не мога повярвам, че нямам място. Аз съм аутист и не мога да броя. Направо, защо не ти се паднаха златни кючета само? Така. Чукчето.
Бам. Колко яко. Пак нямам място, стига бе! След другите работи сигурно... но той пак няма хич място. Пак не видях колко са истинските и колко са фалшивите. Гръмна себе си. Така. Сега за да си направя място, си макс на живот. Не мога да си макс на живота ли, бе? Не мога повече да си таком. Стига, бе. Те са го направили така, че да не можеш да си изпразниш мястото. Иначе последният ми вариант е бира. Тъй. Дайте. Туп, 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 туп. Нищо. Не! Стига, бе! Може да съм толкова прост, че той ми казва, че трябва да натисна бутона и аз го прочетох. Аз го прочетох и въобще не мислех. Много съм умен, нали? Че аз нямам толкова сметкидове да си върна живота. Маля колко съм прост. Колко удобно да ми сложиш такива. Как пък не? Тая игра е много честна. Спрямо другите хора. Да, аз умирам се. Така. Искам малко живот. Мъничко. Не ми пука, нали това. Взим си бирата, колкото да не са гътна. Тук на последното ниво. Items. Да. Много яко. Ха-ха! Are you sure you mean to use the button first? Този път го слушам. Така. Не разбирам обаче защо това ми дава съвети. Може пък и да е в депресия и да тако. Днеска се гръмна човека. Кой е лъщо? Да. И сега това е фалшиво. Умря. Айде, спечелих трето ниво. Ама то повече няма. Level completed. Използвал съм 7 медкида и съм спечелил 3 милиона 636 хиляди 570 долара. Колко яко! Return to menu. И това беше първа част на Plunger Roulette. Мисля, че така се произнася. Ако не, да ме поправят в коментарите. На мен ми хареса играта и като цяло ще качвам на нея, на Brawl Stars и на други игри, с всякакви други игри. Това беше от мен и чао!